Здравейте, аз съм Мария Плачкова и в този подкаст ще ви срещнем с хора, които създават стойност чрез идеи, бизнеси и смели решения. Днес ще говорим за едни от най-важните и интересни теми – изкуственият интелект и инвестициите, които променят бъдещето ни. Нашият гост е човек, който не само следи тези тенденции, но и активно участва в тях. Предприемач, инвеститор и ментор на стартиращи компании – Макс Гурвец. Здравейте! Здравейте, Мария. Мерси много за поканата. Ще ни разкажете ли малко повече за вашият път и как се озовахте в България? Да. То е дълга история. Накратко, България е просто много хубаво място за живеене. Тук има възможности, които ги няма в много от уж по-развити и по-богати страни. Моят личен път започна много случайно. Аз съм от Холандия. Имам руско, еврейско, украински, може да се каже, корени, но като цяло съм от Холандия. Израснал съм в Холандия и в Щатите. И първата ми работа беше в Европейския съюз, в комисия, всъщност в една агенция към Европейската комисия. Нещо като Министерство на Европейския съюз за авиацията. И тогава всъщност стана така, че се запознах с Ели, която ми е жена. Бяхме гаджета, много млади. Това беше годината, в която България влезе в Европейския съюз. И Ели започна да ме води на ваканции тук и аз се влюбих в България и всъщност много така исках. Много започнах да си мечтая за това да живея тук. Представях си колко ще е интересно да живея в България. Тя, като повече хора израснали в България, не искаше да се връща, но така стана от нейни доста години да ги нагласим нещата, ама аз в някакъв момент, след тази работа се върна в Холандия, имах корпоративна работа, бизнес, продадох бизнеса и накрая се преместих и след няколко години Ели също дойдем. Така, много. Нито ден не съжалявам, нито секунда не съжалявам за избора си. Можем да кажем, че е била доста успешна година. Тази година тогава? Да. Абсолютно, да. Абсолютно. Въобще, аз много добре си спомням първите впечатления от България. Тя доста се е променила от България. Всъщност, въпреки много често срещнатото недоволство на хората тук, че нещата не се развиват достатъчно бързо, че е имало корупция, че улиците не са оправени, че много проблеми, за които хората се оплакват, но истината е също, че аз поне така мисля, ние не сме достатъчно благодарни за това, което има тук, защото всъщност България тя е една от най-бързо растящи икономики и общества в Европа. И промяната, която аз виждам, аз за първ път стъпих в България 2007 година, сега вече сме 2025, 18 години минаха. За тези 18 години България се е променила брутално, както се казва, и то в хубавата посока. Можеш ли да опишеш с няколко думи България тогава и България сега? Мога, да, то винаги е така, че от външен поглед, човек с външен поглед всъщност вижда по-добре. Има това. Много често, когато то си е твое място, ти не забелязваш толкова промените, които се случват. Това, което... промената е огромна. Например, София, тя преди 18 години е била изцяло покрита с графитита. Това подреденото паркиране, което виждаме сега. То горе, подредено, има си забележки, но това, че колите се паркират в определени платна, че има колчета, които не ти дават да се паркираш колата на тротуара, нямаш тогава. Колите бяха по тротуари, не всякъде, където можеш. Много графити имаше. Сградите бяха много по-сиви. Нямаше тези хубави ремонти, които сега се правят. Имаше такива неща, които въобще изчезнаха, като клек-шопове. Вашият професионален път преминава през няколко държави и роли. От предприемач до инвеститор. Каква е личната ви мотивация да работите именно тук, в България, и да развивате българската стартъп екосистема? Да. България като цяло, когато една икономика расте, всичко е много интересно. На английски има такъв израз A rising tide raises all the boats, което означава, че прилива вдига всичките лодки. Когато идва прилива, всичко отива нагоре. И това всъщност е много интересно на такива икономики като българската, понеже тя прави това, което се казва конвергенция в езика на европейската интеграция. Логиката на европейската интеграция е, че се случва конвергенция между по-изостанали икономики и по-развити. И заедно ставаме по-силни. Това е логиката на Европейския съюз.
И когато в Съюза, в такъв голям икономически блок като Европейския съюз, влиза една относително недоразвита икономика, като българската, всъщност следват едни 20, може би 30 години на това догонване, което е точно този период на конвергенцията. И това е нещо, което се случва. Нали? Ние в България сега сме някъде по средата на този процес. Може би половината е измината и още една половина остава. И в тези години е изключително интересно да се занимаваш с, нали, като цяло с каквато и да е икономическа дейност. Нали? Честно казано, в който и да сектор да си. Дали е строителство, дали е търговия на дребно, дали е туризъм, селското стопанство. Нали? Всичко, нали, всичките обеми растат. Абсолютно растат всяка година. На сектор на услугите, производството. Така че в бизнеса, във всеки сектор това е интересно, а пък сектора на иновациите, с който аз се занимавам, той расте още по-силно, той така и така расте навсякъде и пък в такава икономика като българската още повече. Всъщност, това е може би такъв малко теоретическо обяснение защо е интересно, но наистина да се занимаваш с иновации в България е много интересно, защото всичко се развива. Държава като България има много силен има много силни дадености за технологии конкретно. Нали? Тук исторически има много силно развито инженерство, точните науки. Нали? Всички знаят, че българите печелят винаги олимпиадите по точните науки, учениците. И това е общо взето, като се събира всичко, нали? Тези дадености, историята с инженерството и технологиите, плюс супер много икономически възможности и вливания на доста сериозни бюджети от Европейския съюз, така нататък, и става изключително добро, интересно място за такива неща. И какво ви изненада най-много, когато започнахте да работите с български предприемачи? В самото начало, от първите стъпки и днес вече, как да сприемате неща? Да. Спомням си много добре тези културни шокове. Като цяло, това е голямата разлика между Западна Европа и Източната. Хората, които са израснали в епохата на комунизма или малко след нея, в този преходен период, който е много тежък за всичките страни и за България също, 90-те години, те имат едни предимства и едни недостатъци, може така да се каже, от към бизнеса. Предимствата са, че като цяло хората са свикнали да ни им е комфортно. И това, нали, тази липса на нужда от комфорт. Защото в западния свят, нали, хората много често ни биха, например, стояли без заплата. Нали? То няма и как всичко е толкова скъпо, как ще живеят без заплата. Тук хората са долу-горе окей с това. Нали? Много по-окей, или може би вече по-малко, но тогава, когато дойдох, бяха доста по-окей с това. Това може би са хубавите неща. Има и лоши неща, нали? Като цяло в Източна Европа и в България също меките умения са по-малко развити при хората. Например, комуникация. В бизнеса има освен да изградиш продукта и, нали, най-важното може би част е да го продадеш. Да. Това са комуникации, това е маркетинг, продажби, нали, пиар, такива дейности. В България тези неща са по-малко развити, отколкото в западния свят, просто защото има тази история на комунизъм. Нали? Няма история много на капитализъм, хората не са свикнали, че трябва да разполагаш хората към себе си, да се харесваш, защото в комунизма, нали, в комунистическо общество няма такива дейности. Кои решения, лични или професионални, оказаха най-голямо влияние върху вашата посока професионално? Най-конкретно за България от първи стъпки, да. Да. Аз съм, мисля, че като повече с хора на моите години и по-млади, може би също, аз съм малко над 40 сега, аз не правя това, което съм учил. И според мен повечето хора на моя възраст вече не правят това, което сме учили. Всъщност възможността да пътуваш, нали, да живееш, нали, това, което ние имаме като европейци, нали, това, че можем да живеем в която и да е от 27, скоро, надявам се пак 28-29 държави, е уникално нещо. Всъщност това, че ти можеш да учиш едно, но всъщност да работиш нещо друго, според интересите и възможностите и уменията ти. Това е било... доста динамичен сега и бързо се промени и трябва да се променим заедно с него. Абсолютно. На времето нашите родители, нали, те са, ти завършваш нещо и ти това ще правиш цял живот. При нас няма това нещо, но аз го виждам наистина като някакво предимство много голямо. Да,
това, че някой ако ми беше казал, когато завършвах университета преди 20 години точно, че ще живея в Източна Европа, ще се занимавам с финанси и управление на фондове, аз, който завърших международно право и като цяло си мисля за кариера в дипломация или в някаква държавна структура, аз щях да съм... щях да се оплаша, честно казано, ако някой ми беше казал това. А сега е много забавно. Сега всички ми приятели, с които съм учил, които са, те са холандски държавни служители, повечето от тях. Те всеки път, като се виждаме, винаги казват, Максим, ти имаш колко интересен живот, имаш бизнеси, ама пътуваш, ама купони, Южна Европа, планинийски, нали? Много хубав живот имаш. Да, тогава нямахме идея, че такова нещо ще правим, ама ето ни няма. И вие по такъв начин ги запознавате и тях повече с Източна Европа. Опитвам се. Това е, между другото, Мария, знаете, много така трудна и тежна тема. Репутацията на Източна Европа и конкретно на България в Западна Европа е зле. Става, може би, надявам се, все по-добра, но аз много често, например, се опитвам да поканя. Тук, например, с холандското посолство съм много така близки приятелски отношения. И те постоянно имат някакви идеи. Айде да поканим някакви инвеститори и предприемачи, такива технически тек предприемачи от Холандия, да дойдат да погледнат. Нали, ти познаваш много хора, ти тук всички ги познаваш, пък в Холандия познаваш, айде да направим някакво нещо. И аз много често съм се обръщал към приятелите ми в Холандия, нали, също в бранша, колегите. Нали, заповядайте да видите в София какво се случва. Хората казват, какво може да се случи в България? Това нали някаква бедна страна. Точно това видях, че София е една от най-подценяваните дестинации, дори за туризъм, да говорим за инвестиции. Да. Има го, абсолютно го има това. Това може да е острията според мен, защото то от една страна е хубаво, защото то пък ако ще стане преднатоварено с туристи, ще се оплакваме, че сме като Барселона или Венеция, нали, където вече няма нищо локално. Но определено, нали, София може много повече и България може много повече. Да. Със сигурност. А сега да чуем малко повече за времето ви и ролята в Eleven Ventures. Какво точно представлява тази организация? Да разкажем подробно на зрителите. Да. Eleven, само да отметна тук, че Eleven е много хубава организация, в която аз бях служител, участник в процеса тогава. Eleven е всъщност един от първите фондове за рисков капитал в Източна Европа и аз имам голям късмет и удоволствие да съм бил част от началото на тази на цялата индустрия всъщност в България и в Източна Европа и конкретно на фирмата Eleven. Моя си фонд се казва Витоша, така че ние с Eleven сме много добри колеги, но те си имат един фонд и ние с моите колеги Витоша сме друг фонд и така в България има още 15 фонда активни, така че вече сме доста по-голяма индустрия, но на времето, когато Eleven започваше, 2011 година, това се казва Eleven, всъщност ние тогава положихме началото на тази дейност, която се казва рисковия капитал на ранен етап. Тоест всъщност даване на пари. Ние тогава правихме инвестиции 25 000 евро, който, нали, т.е. смешни пари за днешен ден за такива неща. Тогава се сводиха по-сериозни суми. И самия факт, че ние успяхме да имаме фонд 12 милиона евро, като пак е много малко, за да дадем на над 100 компании по 25 000 евро да пробват нещо, да изградят някакъв стартъп, тогава беше абсолютно феноменално. И всъщност, тия първите години, 2011, 2013, когато правихме тези неща в България, нали, от сега погледнато изглежда вече малко така наивно, може би остаряло, но наистина положихме началото на индустрията на стартъпи у нас. Нали, тогава много добре се спомням, когато имаше събития по тази тема, събираха се може би 50-100 човека в някаква зала. То след работа, защото всеки си имаше някаква друга работа. Сега нашата индустрия сме над 20 000 човека. Нали? Сега чуваш истории като Endurosat или T-Hop или Dronamics. Нали, виждаш навсякъде в София някакви супер лъскави, красиви офис сгради на тези компании. Нали, огромен път е извървян. Да. Разликата е огромна от 2011 година от сега. Не бе измя. Когато подготвях интервюто, видях информация, всъщност, че сте заместник-председател на Българската асоциация за рисков капитал и дялово участие. Дали е вярно всичко това? Абсолютно, да. Така е. В интернет някои неща не са, но това е вярно. Точно в това. Да, това с нашата браншова организация. Аз съм чест да съм заместник-председател на тази организация. Ние всъщност сме, нали, договора
16-17 активни фондови организации в България. Някои имат повече от един фонд, но фонд менеджмент компании сме толкова. И да, и това е доста хубава индустрия. Ние всъщност в България имаме близо до милиард евро, това, което ние наричаме Assets Under Management. Това са общите капитали, управлявани от тези фондове, което такава страна е много. Малка държава сме. Това се говори за всички фондове. Всички рискови фондове в България имат долу-горе около милиард евро общо под управление. И това е много повече, например, отколкото съседните страни. Румъния, например, е много по-малко, въпреки че те са 3 пъти по-голяма държава, имат абсолютно същите дадености, като България, изключително талантливи хора, много добро техническо образование. Но там, от гледната точка на икономическо развитие, икономическа политика, не са били направени толкова добри избори, както в България. Доста интересно. Пак е нещо като начинът, по който изглежда София. Много хора говорят негативни неща. В България, например, е много прието да се говори доста негативно за правителството на ГЕРБ. Но истината е, че точно по време на техния пръв и може би втори мандат са били направени изключително добри избори към икономическо развитие, конкретно в нашата сфера. Ние сме много по-напред от другите страни на Балканите, благодарение за добро управление, бих казал. Значи това решение, което е било направено преди няколко години, е дало такъв добър старт и резултати сега. Абсолютно, да. Да, политиката, която е проведена, да кажем, от 2010 долу година насам, определено е довела до големи успехи. Да. Ето може да видиш как, например, Румъния го няма. Хърватия има го сега, ама доста по-късно е започнало и по-бавно се развива. Доста интересно. Да. И сега да поговорим повече за Vitesha Venture Partners и вашата инвестиционна философия, която вече чува сега. Какви са основните принципи, които ви ръководят при вземането на инвестиционно решение? Това е най-трудното нещо. Ние формално, като всеки инвеститор, гледаме вероятността компанията да стане успешна. Рисков капитал означава това, че това е капитал, който по-вероятно няма да даде възвръщаемост. Звучи много странно. Защо изобщо да инвестираш тогава? И то има защо да зададеш такъв въпрос. Рисковият капитал всъщност винаги използва парите, които са определени за загуба. В икономиката има такива пари. Аз съм, например, ако съм спестил 100 евро, да кажем евро, лева, каквото и да е, и ги давам на теб да ги управляваш, ти ще инвестираш, ти няма как да сложиш всичко в една кошница, защото трябва да менеджираш риск. Ще инвестираш нещо по-сигурно, нещо по-малко сигурно и последния лев, например, ще остане за най-несигурни неща и той всъщност се отписва. И когато го правиш това с милиарди, банките го правят, инвестиционните фондове го правят, остават ти точно този един, повече случаи са 10% най-рискови пари, които така не ще се отписват. Ти знаеш, че ще ги загубиш. В управлението на парите на инвестицията има такъв подход. И тези пари, които знаеш, че ще ги загубиш, ги слагаш в най-рисковите категория, която е рисковия капитал. И там всъщност ние това, което правим, е, че инвестираме в много рискови неща, които в повечето случаи няма да са успешни, но тези, които са успешни, стават много успешни и в идеална ситуация връщат цялата инвестиция и за неуспешните проекти. Един такъв фонд, Vitesha 1, ние го наричаме, инвестирахме в 107 компании. От тях към момента са още е рано да се каже колко са успешни, но поне половина вървят много добре. Може да се каже. 50%. Да, това е много висок процент. С времето сигурно той леко ще намали, но, например, ако след още 5 години, когато вече ще приключим този фонд, ще разпродаваме активите му и го затваряме, ако към тогава, например, към този момент, ако 30%, например, или даже 25% от компанията са супер успешни и ще се продадат на печалба, като наш актив, можем да говорим за много успешен фонд. А сега всъщност големите промени в света покрай изкуствения интелект неминуемо влияят на целия бизнес. Как тези развития променят вашия поглед към инвестиционните стратегии? Дали го променят? Абсолютно, да. То много често се пита това, какво правим с изкуствения интелект. Изкуственият интелект е много или малко, така да се каже, ниво на абстракция. Това е някакъв
общо ниво на технологиите, нали, както интернет. Нали, сега вече нищо не работи без интернет. Даже неща, които по принцип могат да работят без интернет, вече не работят без интернет, защото е по-лесно да са, нали, например, нали, сметката за ток или за вода, нали, самия брояч е вързал към интернета вече. Нали? И всичко е така сега. Изкуственият интелект е същото нещо. Той променя всичко. Нали? Той е едно ниво на технология, което ще се внедри в абсолютно всеки аспект на нашия живот и то в момента се случва. Така че ние не гледаме изрично стартъпи, които използват изкуствен интелект. По-скоро гледаме как го използват и дали го използват и ако го използват, дали го използват правилно, но като цяло всичко се променя с изкуствен интелект. Нали? Начинът, по който консумираме, особена информация, нали? Абсолютно се променя всичко и това е хубаво. Аз съм такъв техно-оптимист. Мисля, че това води към по-добър свят. Точно говорим за тази тема и Brain++ в България ще бъде изградена фабрика за изкуствен интелект. Тоест България е една от 6 страни в Европа, които ще бъдат изградени нови фабрики за изкуствен интелект. Такъв тип проекти привличат капитал, привличат мозъци. Нали? Ние в България вече имаме няколко много успешни компании, които така, нали, разработват големи световни IT решения. Има такъв институт като Insight, може би сте чули, който също на световно ниво прави разработки в сферата на изкуствения интелект и привлича също специалисти от цял свят. Така че такава фабрика, така наречената, който пак ще е такъв клъстър някакъв, нали, някакъв център за развитие, ще допринесе определено, ще допринесе до позитивни промени. И това за нас в България е много важно, защото ние за дълги години България беше интересно място за бизнес, защото беше ефтина. Нали? Тя вече не е толкова ефтина вече не. И вече не е толкова лесно и да намериш хора за повечето дейности. Така че ние всъщност от една страна трябва да сме много доволни с този прогрес, който правим, но от другата страна трябва постоянно да си мислим, добре, аз какво сме конкурентни. Аз, например, това не е хубаво нещо, ама аз постоянно чувам от моите холандски приятели. Тук холандците в София имаме си мрежа, доста холандци живеят тук и си имаме общност, общуваме си, имаме си кръчми, където се срещаме, събития, по които си ходим. И много от хора, които работят в холандски IT бизнеси, които имат офис, аутсорсинг, всъщност бизнеси, които имат офиси в България, все повече и повече казват, на нас става в много случаи по-изгодно да наемем специалисти в Холандия, не в България. Да, една идея по-скъпо не много вече, една идея по-скъпо, но много често качеството на персонала там е друго. Например, хората са ето точно тия меки умения, за които говорихме в началото. Нали? Хората са повече говорят езици, повече умеят да правят неща, които не са им пряката отговорност. И ние в България всъщност постоянно трябва да мислим за това как да сме конкурентни. Такива центрове, такъв център фабрика, така да се каже, за изкуствения интелект, би трябвало да са много полезни за нас да се изградим капацитет в нещо, което други страни нямат. Всъщност, може ли България точно да се превърне в такъв център, регионален хъб за подобни технологии, ако използва уменията? Да, възможно. Ние имаме доста сме напред в някои неща, както вече ви казах. От гледна точка на финансиране на иновации сме много напред, регионално. Това, че сме в Европейския съюз, нали, е огромно. Нали, то влияе върху всичко. То е най-култо нещо, което имаме, но като цяло това в съчетание с ниски данъци, с благоприятни условия, икономически и други, плюс наличието на финансиране, би трябвало да ни даде такава възможност, но пак и там ще конкурираме, защото Гърция, например, тя също много напредва в това нещо, в иновации, те много по-късно започнаха, защото те имат огромни индустрии, които работят, шипинга, туризъм, селското стопанство, обаче последните години виждаме как Гърция изключително бързо се развива също като дестинация за иновации, за технологии и те го правят много добре. Също. Доста интересно, можем да сравним вече Гърция, Румъния, България. Някои неща сме, и в някои неща сме по-напред, другите те са. Да. Как можем да опишем българската стартъп екосистема днес, преди и бъдеще?
Българската стартъп екосистема добре се развива. Нали, както вече споменах, нали, количественият растеж, количествената промяна е огромна. Нали, буквално от няколко стотин човека станахме десетки хиляди хора за последните 15 години. И най-интересното всъщност това е, много често хора ме питат, добре, колко от тия стартъпи стават успешни? И ти когато казваш, че може би по-малко от 10%, хората казват, какъв е смисъл? Защо се харчат? Защо да се харчат всички тия пари? Хубавото на стартъп развитието, че то не трябва да се гледа само компании, които стават успешни. Като, например, всичките знаят за Dronamics. Това наистина много хубава история. Аз много добре ги познавам лично, изключително талантливи и прекрасни хора са. Работили сме заедно по някои неща в миналото. Те направиха от нищо успешна компания, която сега ще пусне автономно летящ товарен самолет, който може да лети из цяла Европа. Но тези компании, за всеки един такъв Dronamics, например, има стотици стартъпи, които не са успели. Обаче това не е загуба, защото много често тези хора, правейки това нещо, научавайки уроците, след това ще ги внедрят в нещо друго. Понякога не е стартъп. Замислете си, ние тук в последните години в България имаме толкова много стартъп хора, например, в публично управление. Бившият ни премиер е стартъп фаундър, господин Петков. Кмета ни в София, господин Терзиев, е човек от моите среди, колега мой, инвеститор и предприемач. Много успешен ден, но все пак. Целият негов кабинет са хора от предприемаческата общност. Това е всъщност печалбата на стартъп екосистемата. В София на много места, където и да погледнеш, дали е в политика, дали е в големите корпорации, дали е в някакви малки семейни търговски бизнеси, навсякъде виждаш всъщност хора, които са правили стартъпи. Къде е успешно, къде е по-малко успешно. И всъщност това научаване на предприемаческите умения и чрез неуспешни компании всъщност се внедрява в обществото и се вижда навсякъде. И това е много често хората, които са научили нещо в стартъп света, отиват с тези уроци и ги внедряват в някакъв семейен бизнес и той за това става по-успешен. Маркетингът му става по-добър, финансовата му картинка става по-здравословна. Това не е, стартъпа може би не е успял, обаче тези неща правят бизнес и живота по-добър. Тоест се използват опита после за следващите проекти. Точно така. Които понякога даже и не са и стартъпи. Да. Ако говорим за ролята на държавните европейските фондове, каква точно роля те играят на рисковото финансиране в страната? Огромна роля играят. Като цяло в Европа има един модел, който аз смятам за много добър. В Европа като цяло публичното участие в финансирането на иновация е голямо. То навсякъде е голямо в Европа. Даже в най-развитите европейски страни повечето фондове имат около 20-30% държавно участие. В американския такъв по-пазарен модел на икономиката това се води много странно. Как така държавата инвестира в бизнеса? Това не трябва да е така. В Европа, като цяло, много грубо казано, имаме такъв подход, че държавата взима много пари с данъците и ги връща по най-различни начини в икономиката, там където смята за нужно. А това, кое смята за нужно, а кое не, е нещо, което ние решаваме в изборите. Грубо казано, имаме такъв модел в Европа. В България конкретно? В Източна Европа и в България също делът на публичните средства в финансирането на иновация е много по-висок от 20-30%. Той при нас, например, е повече от половина. И това е много хубаво, защото по този начин държавата инвестира там, където още няма възвръщаемост. Защото стартъп екосистемата в България още не връща пари. Аз преди малко ви казах, че имаме 1 милиард евро под управление, този милиард евро не е възвърнат. То не че е сложен милиард и са излезли милиард и половина. Още не. То първа ще се случи след 10, 15, може би 20 години, но трябва да я развиеш. По същия начин, по който Силициевата долина в Щатите също не е била печеливша от първите десетилетия. Впоследствие станало. Можем ли да кажем, че България има потенциала да бъде Силициевата долина на Балканите? В някакъв смисъл, да. Най-хубавото би било не само ние да имаме Силициевата долина в България, най-хубавото би било и Сърбия да има, и Гърция да има, и Македония да има, Северната, и Украйна. Всяка една държава да има
Защото технологиите вече не са само за едно място, като Силициевата долина. Те са навсякъде. И аз много вярвам в това, че абсолютно всяка страна в Европа и особено в Източна Европа може да стане много успешна база за технологическото предприемачество. България получава 3 милиарда евро по линия на програмата SAFE. И всъщност с тези фирми Payhawk, Endurosat, Founders Fund вече привлякоха сериозен американски капитал. Какво според вас показват тези сделки за начина, по който големите международни фондове възприемат потенциала на българския пазар? Щом такива фондове като Founders Fund, който е много голям и много успешен американски фонд, идват и инвестират в български компании, като например Endurosat, това е много голямо признание, голямо постижение за нашата икономика. Не неочаквано. В България, честно казано, това пак е моя така малко външен поглед на чужденец. В България много често, когато някой човек или организация българска постигат някакъв световен успех, много често реакцията е някаква такава с недоверие и с екстаз някакъв. Всеки път, като например Григор Димитров печели някаква титла, или сега ето тези момчета на юношеска финал на US Open в Щатите, или Никола Цолов, например, пилот на Формула 3, хората много често реагират абсолютно екстатично на това. Българин спечелил нещо световно. Истината, че сме като всички други хора, има супер талантливи хора тук, които могат да печелят. Така че това, че български предприемачи правят толкова успешни неща, които предизвикат световен интерес и финансиране съответно, не е нормално. То е хубаво, но конкретно към въпроса ви за сейф и за такива неща, това е много добре. Тези 3 милиарда, които България осигури, ще бъдат похарчени, сигурен съм. Не само, ние нямаме отношение конкретно професионално моята организация към тези бюджети, но колегите в бранша 100% ще ги използват добре. И доста интересно, с точно това подготвих списъка с държавите, които получиха пари по програма SAFE, или ще получат пари всъщност по тази програма. И България е на 3-то място по взимане на по-голяма сума. Добре сме, значи. Ако говорим повече за инвестициите, за пазара, всъщност целият ни разговор е за това. Имало ли инвестиция, която на пръв поглед изглеждаше обещаваща, но после не се реализира според очакванията ви? Какво получихте от това? Какво научихте от това? Да. Вижте, с инвестициите, аз мисля, че това беше един от по-ранните въпроси, които може би не отговорих напълно. Предсказването на успех на една рискова инвестиция, като стартъп, инвестиция е изключително трудно. То зависи и от обективни показатели, които като инвестиционен менеджер гледаш що годе добре, колкото може по-добре да оцелиш, дали има пазар, дали продукта или услугата имат носят някакъв смисъл, дали хората, които го правят, имат този опит или нямат. Но това са все някакви обективни показатели. Истината е, че повечето успехи и неуспехи в предприемачеството зависят от много силни лични качества и лични обстоятелства на основателите на компанията. Като цяло, трябва много често, за да си успешен, трябва да продължаваш тогава, когато повечето хора биха се отказали. Обаче, ако продължаваш твърде дълго, след като трябва да се откажеш, също си луд. Така че някакси този баланс, това е като свирене на музикален инструмент. Тия неща не могат да се научат от курс или от университет. От четене на учебник. Това е по-опит. Ти трябва, както свирене на музикален инструмент, ти трябва да свириш, за да можеш да свириш. Същото нещо с предприемачеството. Това е нещо, което трябва да правиш много и често и много, правейки много грешки, преди да станеш добър. Така че е много трудно да предскажеш. И всъщност, какво прави стартъп добър или не, ние постоянно правим тези грешки. В смисъл, аз много често го казвам, когато си говорим с колегите, че в повечето случаи, когато мислиш, че някаква сделка е много добра и тази компания ще е много добре, тя няма да е. А пък точно тези, за които казваш, ясно, то няма да стане. Инвестирали сме, бързо разбрахме, че няма да стане. Те не винаги, но понякога те изненадват с някакъв успех. Доста интересно. А как разбирате кога да кажете не на даден проект?
Има обективни, нали, червени такива знаменца, показатели. Нали, ако нещо мирише на някаква измама, ако хората казват, нали, че ще правят неща, които обективно не са възможни. Нали, ако някой ти предлага, грубо казано, вечния двигател, ами то не съществува, нали, няма как. Има опити, между другото, опити има. Има опити постоянно. Постоянно идват с някакви измислици хората, да. Но да, трудно, смисъл, правиш грешки винаги. И казвайки не на нещата, на които по принцип трябваше да кажеш да, и казвайки да на нещата, които не стават, правиш грешки. Това е. Какво предстои за Витоша Venture Partners през следващите няколко години? Какво да очакваме? Ние в момента сме с екипа на Витоша Venture Partners, работим усилено по лансирането на новия ни фонд. Това е фонд Витоша 2. Този фонд всъщност ще продължи да прави това, което правихме с стария ни фонд Витоша 1, само че е по-голям. В стария ни фонд инвестирахме 26 милиона евро в 107 компании. С този ще инвестираме около 34 милиона евро в около 70 компании. Съответно, повече пари за по-малко компании. Съответно, средната инвестиция ще е по-голяма. И това е идеята. И ние сме, както и бяхме в предишния фонд, сме част от едно семейство на фондове към българския фонд на фондове, което е държавна агенция, която инвестира съществени средства в нашите фондове. И идеята е всъщност, че ние сме част от някакво такова съзвездие на фондове, където има различни фондове, които инвестират в компаниите на разните етапи на развитието им. Така че някой идва с идеята, ще получат пари от един начален фонд, после тази идея, като се дооформи до някакъв прототип, долу-горе работещ, идват при нас и ние ще инвестираме между 100 000 и милион евро в всяка една такава компания. И така, продължавайки, има още няколко фонда с по-големи, по-високи мандати, така наречените от нашия. Идеята е, че следващите Ендоросат, Payhawk и така нататък ще се родят при нас. Супер, дано да стане всичко това, което планирате. Какво ви вдъхновява да работите, да правите, да творите тук в България и да изграждате тази среда? Какво да ме вдъхновява да правя това, което правя? Може би това, което вече казах в началото, това е, че нещата стават все по-хубави. Понякога хората ме питат, нали, какви са ти така дългосрочните мечти. Аз някак си мечтая, но знам, че това ще се случи, че имам някаква такава картинка. Нали, Умберто Еко, нали, той винаги казва, когато са го питали как пишете тия огромни епични романи, той казва, аз започвам от някаква визия, конкретна като снимка. Човек на кон, нали, конник. И оттам всъщност, нали, изграждам историята. Аз също имам много ясна визия, че когато съм, така да се каже, възрастен, нали, когато вече не работя, пенсионер, въпреки че ние предприемачи рядко ставаме пенсионери, но да кажем, че съм вече по-възрастен и не работя толкова. И че ще се разхождам по една много красива София, която изглежда абсолютно като нормален западен. Изцяло западен град с супер интересни градски решения, архитектурни, хора от цял свят, които живеят и се развиват тук. И правейки това, аз мога да соча с пръст към тази сграда. Ето тук сме инвестирали. Това нещо е направено в компания, в която аз съм помагал да се създаде. Ето тук на времето с Мария Пачков сме правили интервю и вижте какво огромно студио е станало. Нали? Това е моята визия. Аз знам, че след 20-30 години България ще е абсолютно водеща на световно ниво страна, начало с Франция, Англия, Щатите, Сингапур, не знам. И да мога да участвам в този растеж е огромна привилегия. И това ми мотивира всеки ден да правя това, което правя. Благодаря ви много за този разговор. Беше изключително ценно. Лично за мен надявам се и за зрителите да чуем всички отговори по въпросите, които зададах днес. И желая ви успех и до нови срещи. Аз съм много Мария. И на вас. Също така, къде могат да ви намерят нашите зрители и как да се свържат с вас? И във всичките социални мрежи, нали, разбира се, иначе ние като инвеститорска и предприемаческата общност в България всъщност сме много отворени, постоянно правим събития, има такива организации като нашата Асоциация за дялово и рисково инвестиране, има сайт bvca.bg. Също така има организация, в която всичките членуваме, тя се казва БЕСКО, това е Българската асоциация на предприемачите. Там постоянно всеки месец има дни на отворени врати, правят се срещи в барове след работа, така че много сме отворени и винаги сме на среща.
Благодаря ви още веднъж. Мерси.